Постоянно всеки някъде някой плаче. Да. Постоянно много. Не очаквах си, много съм щастлива. Готова ли си да ходим в Банско? Да станеш снежно куче. Банско! Айде. Стигнахме в хотела и сега отиваме да видим залата. Много съм развълнувана. Аз също. Отиваме да видим залата за първи път. Много се моля да е голяма. Чиста, топла, уютна. И пода да се усеща мек. Да. Има един специален пот, който като танцуваш на него се усеща все едно мек, не знам. Тук има още една зала даже. Вау. Мале, супер е за танци, за женски кръгове, просто е много яка залата. Първата ни среща е в 5 в залата. Опознавателна среща, за да се запознаем, да видим кой откъде, кой е танцувал преди, кой не е танцувал. Повечето ги познавам, но има някои непознати момичета и ми е много любопитно. Да. Най-вече за тях, как са разбрали за нас и как са решили да дойдат. Да. Всъщност ретритите са подходящи за всички момичета. Няма значение дали можеш да танцуваш, дали не можеш, дали си начинаеш, дали въобще да знаеш какво е high heels. Важното е да пробваш и да се свържеш с себе си. Това е мотото на нашия ретрит. Баща ми беше много настоятелен, че танците са хоби и че трябва да се ориентирам към сериозна професия. И много дълги години не танцувах, защото се насочих към в IT работя, продуктов менеджер съм, тотално различно от креативния свят и танците. И преди известно време така едно вътрешно усещане и напор има да си се върна към това, което обичам. Но те са ми също толкова важни, колкото и танците, това, което съм открила и обичам да правя. И по този повод от една година се срещам с момичетата преди всяка тренировка за по няколко минутки, говорим си нещо, обаче много трудно правим стъпка по стъпка така една към друга, защото просто много малко време има и да. И всъщност се замислих, че искам да подаря на Фрейси един лексикон. Преди години приятелството се случва като този. Кажи с лека нощ на хората. Добро утро, ден, две. Кажи. Ела да излезем сега. Просто да видите тази гледка. Вау. Добро утро! Ще го закусихме. Да, супер. Малко обилно и сега нещо Мика е казала, няма да правим куче гледащо надолу. Ете, супер, хапнах си пържени велики, хапнах си яйца. Май, ако не си хапне от всичко. Отивам сега да си оправя косата. Закуска. И изпутваме коляното с ръка напред. Като се стараем да страни да вдъхнем телата, външта също, раменете са отпуснати, просто изпутвам коляното напред. Сега ще направим една техника, която се нарича терапевтично писане. Ще повторим цикъл от писане, като първо ще изложим някакво намерение, някакъв въпрос. Може да бъде какво искам да постигна днес, как искам да се чувствам днес, или може да не е свързано въобще с ретрита, може да е свързано с някакъв хаос или някакво вътрешно притеснение, което имате в себе си, да си зададете някакъв въпрос, след което ще направим медитация 3 минути и след това 3 минути писане. Всичко, което е минало през вас, всички емоции, всички чувства.
разходка в планината преди нашите тренировки и е просто вау! Вау! Второто ни занимание днес беше разходка сред природата. Няма твърде много сняг, но има достатъчно. Идеално е. Много е приятно. Като за хора от Варна, доволни сме. Да. Които не виждат сняг. Да. Добре съм. Морена. Морена. Те първо предстоят още 2 тренировки. Да, знам. Да. Подготви се психически. Като почнем тренировките и да адреналина. Да. Какво ти правят, бе? Замръзнаха и крачетата. Хубаво ли е така? Ой, много хубаво. Каките? Направо на спа. След разходката в планината имахме кратка почивка и който искаше, разбира се, имаше обяд, можеше да си почине. И тук вече виждате първата тренировка на преси. Разбира се, винаги първо разтягаме и загряваме нашите тела за танците, след което започваме с същинската част. Можете да пробвате, като правите пръстите, да го правите с контрол, т.е. все едно се случва свързано цялото движение нагоре и надолу, а да не е просто и телата ви отпуснати и глезените ви такива. Значи, събирате си пръстите и петите, прибирате си дупето малко напред, стягате си корема, отваряте горната част, раменете надолу натискат. Просто цялото тяло трябва да е свързано. И след тренировката ни по High Heels дойде време за първият женски кръг. Както може да видите, тук вече сме започнали с първата терапевтична практика, която представлява нещо като Trust Game, но в по-терапевтичен вариант. Задачата на момичетата тук беше да се доверят една на друга под формата на танц, естествено, като едната я води, другата я следва безусловно и след това размениха ролите си. И дойде време за, може би, най-емоционалната практика, която съм правила някога на женски кръг. Оставям сами да видите за какво става въпрос. И между другото, за тебе. Така че привличаш това, което чуваш. Срещаш яко, че примерно вие сте по-малки от нас. Все пак толкова осъзнати. Това е много, как да го нарека, дава ми толкова много надежда, че ще имате качествен живот. Такъв смислен. Това е много яко да си 21 и да си толкова осъзнат. И едновременно Ако на 21 бях и ето толкова осъзната, колкото вас вече. Аз си мислех, че всичко не ти да това. Това се съжи, че те да свърши тази дина. Защото пускаш нещо.
неизказано и неизживяно бих съжалявал много, ако днес си отида внезапно. Неизказано трябва по-често да казвам обичам ти на близките ми хора. Обичам ти. А пак не изживявам много неща, защото аз просто много неща искам да изживея. Може би нещата в професионален план, които съм се заела, които ще направя. Просто така го чувствам. Някои по-екстремни неща, като скачане с парашут и така нататък. Просто обичам екстремните преживявания, защото ми носят енергия, която ми е нужна. Не знам, чувствам се жива. Така че може би това. Супер! Ще са доста удовлетворени, доста емоционални. Ще видите в видеята. Много съм щастлива. Някаква река да се тръгна от това помещение. Утре сутрин имаме по-дълъг стречинг. Ден 3 вече започна, отиваме на закуска и сме супер ексайтед. Сега след закуската ще имаме стречинг, след това терапевтична практика с мен и след това вече започват тренировките, снимане на видеа и след това парти. И парти. Да. Аз имам мускулна треска от вчера на целия гръб. Много така приятно усещане, но съм супер доволна от тренировките, понеже толкова много се потопихме и момичетата не искаха изобщо да приключваме, затова просто сляхме двете тренировки, които бяхме планували в една. И да, днеска имаме още 3 часа и половина някъде тренировка, след това ще си починем и ще снимаме видеа. Момичетата са много развълнувани общо взето. Постоянно всеки някъде някой плаче. Да. Постоянно много сълзи, много боли. Да, това е хубаво, защото се пречистваме, освобождаваме се от всякакви емоции, които сме натрупали. От толкова много работа за личностно развитие мен започна ми расте мадрец. С нощи цяла вечер ме боля. Влязохме, отиваме за закуска. Как сте? Хубаво си хапвате. Пълнични. Да. Браво. Да знам, че са яли, да мога после. Закуска. Доначи. На мапи добре, да. Много е добре. Да, браво, Прейси. Браво, Прейси. Съм схваната. Предполагам, че вие Да. мускулна треска и от тази част, само тя ще разрежем. Нагледна специално. Издишваме. Да се опитваме да правим нещо специално. Тук, както може да видите, имахме много силна и мощна водена визуализация за среща с вътрешното ни дете. И след това го изобразихме чрез арт-терапия. С това ще приключим за днес. Искам да си изтеглите по една карта. Една от розовите и една от шарените карти. Кая, може да ни разкаже повече за тези карти, защото са Ползвам много често, задавам си въпроси, които си тегля от картата. Всяка е посветена на богиня. Богинята има история. Някои от богините са като Афродита, Нике, знаете, ви знаете техните истории, но други са по-малко познати. Всяка една от тях има някаква сила, която държи в себе си. И в книжката пише за какво е отговорна тя и какво ни носи в живота и мислейки за тази богиня, какво може да донесе. Има ключови думички на картата. На мен лично много често са ми отговаряли на въпроса, който си задавам или който съм имала в главата. Сега не знам. Къде? А тя снима? Да. Сега, докато се снимаме книжките, може да представяме да сподели нещо. Не. Бюти.
ти? Се падна вчера също, втория път, като Я кажи. и сега пак ми се падна. Същата. Иска нещо да ми каже. Да годи се? Не, да годиш ми се падна първия път, втория път теглих рецептив и бях гледам, нали? И сега пак се падна рецептив. Пеперуда? Трансформация. Да, другото какво ти А е? другото ми е доста така ми харесва. Connection. Трябва да видя точно какво значи, но... Че усещаш Дано и на теб да не ти пораснат мъдреци посред нощ.